които не ни виждат. Секърбът се захранва първо с сол, за да знаят младите, че в живота има и трудни моменти и да са готови за тях. А сега захранваме с мед, защото сладките моменти в живота са много повече от горчивите. Нека им е сладък животът. Марина, ако 9 пъти успееш да сдъвчаш тази хапка, това е сигурен знак, че ще се разбираш с секърба си. Точно 9 бяха, аз ги броих. И понеже кумът гледа много гладно, сега за кумовете само смет. На тях ще им горчи после. Още веднъж вашите силни аплодисменти за секърбата.